И здравейте хора, аз съм Алекс Негеймър. Ако ви обърнете се за канала ми на Алекс Негеймър, обърнете се за как беше Инстаграма ми, Фейсбук, т.е. пишете ми Фейса, ако искате. Така можете да последвате и другите ми канали в YouTube. Кажем, напоследък в Инстаграм, което е написано в YouTube канала ми. Така да кажем, днес иска да кажем за видове футболни фенове. Първият вид са тия разбирачета, които много разбирам. Кажем това, което много разбира. Който много разбира от футбола, кажем, как го обясням по прост начин, че разбира всичко от футбола. Втория вид е този съдят. Когато той, кажем, има някаква дуспа или нещо такова, се случва да го даде. Но тревите, които не разбиращи футбола, които да кажем нищо не разбират, които не знаят какво точно означава, че нищо не е познато за футбола, как се играе, откъде е възникнал и така нататък. Другите, които залагащите, които залагат, че ще победят, примерно. Казвам. И това. Или някой футболен фен към мен, някой друг. И това.